Създаването на технически музей в България е стара, почти възрожденска мечта. Поддържана много десетилетия от силата на ентусиазма и идеите на стотици български инженери и любители на науката и техниката. Тази мечта се превръща в реалност на 13 май 1957 година с основаването на Националния политехнически музей. Националният политехнически музей тази година има своя юбилей. Той става на 60 години и това наистина е постижение за България. Според историографията, началото на техническото музейно дело в България е поставено още през 1883 година с откриването на сбирка с технически профил към флотилията и морската част в Русе. Пак в Дунавския град след 2 години се появява и Българско техническо дружество, в чието устав се предвижда изграждането на технически музеум. През първата половина на 20 век идеята набира скорост и все по-често се говори за нуждата от място, което да събира и пази за идните поколения изчезващите образци и свидетелствата от техническите постижения на отминаващото време. В първите години след основаването си Националният политехнически музей се ръководи от Българската академия на науките. През 1960 година е прехвърлен на подчинение на Министерството на просветата и културата. За директор е избран 27-годишният Александър Вълчев, който с младежки ентусиазъм се заема с изграждането на новата културна институция. Първите 2 експоната на музея са макет на кораба Радецки и радиоапарат Радиола от 20-те години на миналия век. Едва през 1992 година Политехническият музей се здобива със своя самостоятелна сграда – бившият музей на Георги Димитров. Започнал с 2 експоната през 1969 година, днес Политехническият музей разполага с над 20 000 единици. Много от тях са събирани благодарение на Дружеството на приятелите на музея, контактите с висши учебни заведения и частни дарители. От Софийски университет в музея постъпват първите физични уреди, сред които се открояват телескопите на автора на рибния буквар, доктор Петър Берон и първия преподавател по астрономия у нас, професор Марин Бачеваров. Част от постоянната експозиция са и стенни и надкаминни часовници, които след края на монархията са конфискувани от двореца и дълги години са използвани като реквизит в киноцентъра в Бояна. В музея могат да се видят и стари кинопрожекционни и снимачни камери, събирани от пионера на българското кино Васил Гендов. Също така колекция стари фотоапарати, подарена от Министерството на вътрешните работи, любопитни музикални механизми, изчислителна техника, шевни и пишещи машини, стари автомобили и уникални технически пособия. Политехническият музей притежава дори картинен фонд с техническа тематика, ценна колекция от картини и фотоархив. През всичките години на своето съществуване музеят не само опазва експонатите като част от техническото и материално наследство на страната, но се занимава и с научното им изследване, описвайки мястото и значението им в националната история. Наличието на такъв музей, който при това вече има 6 десетилетия история и определено напред и нагоре, наистина е нещо, което трябва да бъде отбелязано. Едновременно образователна институция и своеобразен пантеон на човешкия гений съхранил развитието на научните възгледи, техническите изобретения и новите технологии, Националният политехнически музей е събрал на едно място целият стремеж на хората към прогрес. Затова го наричат различният музей на България.